Стилната сграда Естера в София съчетава комфорт, функционалност и впечатляваща 360-градусова гледка. Разположена на ключово място, тя е сред най-високите сгради по южната дъга на околовръстен път. Нашата амбиция беше да създадем една сграда от изцяло нов тип. Изцяло модерна, с най-съвременните технологии, както в строителството, така и в системното управление на цялата сграда. Мениджърският екип поставя комфорта и сигурността на обитателите на сградата като основен приоритет. След сериозно проучване на пазара, решението бе дадено от Todacom. Екипът на компанията има за цел да внедри интегрирано решение за управление на цялата сграда. Проектът е осъществен в партньорство с BitTel, дистрибутори на системите на Dahua, като ключова роля играе мозъкът на системата – DSS Server, който навръзва всичките домофони, използващи се за вход и контрол на достъп, камери за сигурност, както в помещенията общите, така и в гаражните помещения. Домофонното устройство предлага иновативни опции за достъп, като лицево разпознаване, електронен чип, QR-код и PIN-код. Тези домофони са разположени посредством в входното ателие, може също така да бъдат намерени в гаражните помещения за вход към сградата и асансьорното помещение и също така са монтирани във всеки един апартамент. Домофонът функционира като малък мониторинг център с връзка към различни устройства. Той предоставя контрол и наблюдение на определени зони в сградата. Чрез него можете да извикате асансьор, да отворите бариера или врата. Системата на Dahua поддържа и стандартен режим на достъп чрез чип. Пред сградата са инсталирани домофонни табла за управление на достъпа на посетителите с автомобили. Системата разпознава лицето им, както и номера на техните коли, и това предоставя автоматизиран достъп до сградата. Домофонът осигурява пряка комуникация с портиер. Здравейте, идвам за семейство Петрови. Може ли да ми отворите? Да, разбира се. Мобилно приложение дава възможност за изпращане на временен QR-код за достъп на гости. Бариерата се управлява с PIN-код, QR-код или чип. При достигане на автомобил до гаражните врати, технологията на Dahua активира второ ниво на сигурност. При неразпознато лице, дали ще е кола, дали ще е човек без кола, камерата съобщава, че те са в частна собственост и може да сигнализира за въпросния нарушител. Камерата също така е зададено да отразява номерата на паркоместата. След влизането на автомобила в гаража, паркинг камерите поемат контрола. Те индикират свободните и заетите зони, като насочват автомобила към предварително определено място. Ако собственикът разполага с 3 паркоместа и 5 автомобила, достъпът е ограничен до съответния брой места. Технологията на Dahua за лицево разпознаване е от ключово значение. Камерите идентифицират човека още при влизане и го насочват към дома или офиса, който трябва да достигне. При влизане, чрез лицевото разпознаване, още на входа на бариерата, ще се сигнализира, че даденият човек навлиза в сградата, ще извика асансьора, ще позволи на човека да слезне от колата си, да влезне в сградата и оттам асансьора да го чака и да го препрати директно към неговия етаж. Пълната автоматизация на достъпа с технологиите на Dahua, внедрена от Todacom, гарантира комфорт и сигурност за посетителите на сграда Естера.